Уважаеми дами и господа, като част от детето на Брюксел, в Европейския съюз, както и Великобритания, българи, за жал се навършиха 5 години от 2015-2016, откакто лъжат професионално в столицата в България, на най-ниско ниво, цел изолиране финансово, такова потъпване на законодателство и актьорския състав в България. В чужбина не съм виждал така простотия относно уж правим ремонт, пък създаваме допълнителни проблеми, като лично сме имали мнение за всяко нещо, което се нарича езика на беднотията на бедните мозъци, да духат бедните мозъци супата и балоните, плюс ашното им богатство спрямо безличната алчност. Извинявам се. Безличната алчност от без финансово покритие. Това, което мога да кажа. В България винаги гледат филми, компютърни игри, музика, като не мога да разбера следното нещо. Не така, Алекс, да. И Антони. Поради какви причини не може да разберете каква е разликата между филм и реалния живот. Когато видите някакъв такъв екшън филм, това са хора, които са тренирани и са обучени да имат същите умения, каквито са в реалния живот, само че разликата, че това е филм. И те са актьори и помощници. В музикалната индустрия е нещо такова същото. Но в живота не може всички да карат същите автомобили, най-скъпите, най-модерните, най-поддържаните, каквито са в музикалната индустрия и във филмите. Ето, аз съвсем откровено го казвам това нещо. То е направено по начин, по който зрителният мироглед в зрителният мироглед за захранване на мозъка спрямо някакво разнообразие в медийната част, в интернет пространството. Това е съвсем нормално. Не съм казал нещо лошо. Но ще ви кажа нещо. Да манипулирате психиката на човека с неспазване на основните права, по изкуствен начин манипулиране на психиката на хората и на човека, на мене. Примерно мен не мога да манипулирате, единствено ми обогатявате речника спрямо образни приказки, които в законодателството ни пише аз мразя съседа, защото имам лично мнение, че не мога го търпя. Това е мнението спрямо що не си правите ремонтите или ако има ремонти, що няма родителски контрол в смарт телефоните, спрямо регулиране и проверка относно чистотите, отговор за преизпълнение на производство на смарт телефони по производство и по купко-продажба към потребителя. Както и смарт телевизори, таблети, компютри, лаптопи. Това са софтуери, които аз ще ги произвеждам, защото аз какво съм казал, едно на мене, едно че съм го обявил. Това, което мога да кажа, аз съм производство, но аз съм първи по начина, по който го обяснявам. Ние всички от Нью-Йорк, българи и чужденци имаме едни принципи. Винаги по менеджерски, икономически, предприемачески, служителски начин да не се обиждаме, а да се изразяваме по един плаващ, балансиран, психологически, икономически, предприемачески, служителски бизнес начин. Това, което мога ви кажа, как ви обяснявам, не аз да слушам, аз чух, аз не чух, глух и почвам да мисля кое е правилно, кое не е правилно, спрямо лошия сигнал в системата, наречено лош качествен сигнал на приемане на телевизионен сигнал, както мобилен сигнал,
както и интернет сигнал. Сега, от 4G на 5G мрежа има още доста мляко да консумираме сами.